Докато ви показвах она врата с бомбоубежището, и дойде един човек и ми обясни откъде да мина и да стигна до този тунел. Тук има един друг тунел. Имало някаква решетка и под тепето се е стигало като тунел отдолу. Сега влизаме вътре да видим кой има. Така, вътре в тунела сме. Има една голяма решетка. Дали е заключена? Баси вратата. А, не. Виж? Изкърца. Някой, ако желая, може да разгледа вътре да влезе. На мен не ми се влиза. На работа съм. Така, отворихме вратата. Имам чувство, че ако влезна вътре, и ще излезне нещо като от филм на ужасите. С някой голям меч ти режи главата. Направо и те придърпва вътре и манджа за ядене. И аз си карай поръчките на главо. Не ми се занимай с глупости. Ето ми го колелото. Не са ми го откраднали. Отивам да работя. Ако има нещо, ще ви държа в течение. Жоро вълната е тук.